Кога разбра, че имаш този талант и реши, че трябва да се занимаваш с изкуството? Още от детските години в класа най-се проявявам за елементарни неща. Най-детска рисунка обикновено е толкова. И така, от време на време имаше в училищата стенвестници да се правят. Кой да направи? Ай ти да направи. И така тръгнаха работи. Почнава да рисуваме възрожденци, да рисуваме после по това време, да рисуваме Сталин, Ленин, Димитров и така. Кой ги прави? Тази стенвестници в училище. И така вече се очердаха. Как бяха подбрани картините и пластиките и скулптурите? Няма никакъв подбор не съм правил, просто през годините, като дойде темата, така, която се замислил, да я правя. Кога ще дойде времето и така нататък? Не. Така би идват нещата. А не специално замислено като задача, като нещо поръчка, не е било. Имаш творби в Китай? Кога беше там? Просто обявен е симпозиум в бюлетина на Съюза на художниците. Mm-hmm. Прочитам го. Интересно беше. Още един път го прочита. Айде, езика не е много правил, но бих хвърлял въздух за всичко, което стане толкова. И зачаках. Защото много интересни неща. После се случиха един. Yeah. И действително така. И след 20 дена ми се обаждат вече. И трудното ми беше тази напред, че английски всичко. Английски всичко. И така. И така. Веднага ми отговорих, харесах ми ти работа, желаем ти хубаво, благодарим ти. И тръгнах без език, без нещо. Даже много забавно. Най-забавното беше, като какъв език ще ти комуникираш. Викам бе, руски, ма предпочитам български. Така беше и много там. Интересно. 2 месеца. Имаш много ученици и последователи. На какво ги научи преди всичко? На АБ-то. На АБ-то ги научи. И при мен идваха от 5-6 клас. Краката им на някой не стигаха до земята. Истина. И продължават даже до 11 клас. От 5 клас до 11 клас. И наброявах около 70-80 до 105 човек. Чак до Бургас са стигали. Над 100 вече са професионални архитекти. А поддържаш ли връзка с останалите? Обаждат ли се? Всички. Много, да. И те като се обаждат също. Да. И тук, които са в България също, идват на тумби-тумби. Господин, че направиш ли? Идват. По 5-6 идват. А има ли време за рисуване сега? Еми, аз мисля, че до този момент, което е, защото нещата са, не са така от този раздел, където по-лесно да стават. Все са такива трудоемки неща. Ето, например, айде да рекламам това, тая работа съм работил 4 години без зимата. 4 години. Всяко камъче, аз така го приличавам, ако до мен стои човек, все едно, че един зъб, днес един пациент, един зъб съм приел, едно камъче. Първо го цепиш на косачите, дето косат, чекел му, така бе. С чук специален, чупиш. Той не става, друго камъче. Друго. След това с кирпидена, след това на шмиргел. А пък по-миниатюрните работи и за лекарска за зъбите машинки. Това е. И затова много трудоемка. И още нещо, понеже мозайка на плоскост е както тази плоскост, по-лесно става. А тук обемна, триизмерна, много по-удобна. Ето са даже и тази. Това помиване и отстрани пък някаква асоциация, като че се тръпи там. И това трябва да мислиш. Така. И от материал, естествен камък и змалт се казва изкуствен камък, което е стъкло. Чукнеш едно камъче, стане на зърна, да.
чуждестор пак не става. Трето и така, нататък, така и така. Значи може да си играе с минути и камъче да го береш. Тодор Еламов е един художник, който въпреки безспорната си удареност, пък и работливост, както се вижда от тази ретроспектива, е бягал винаги от светлините на прожекторите и е стоял в сянката на така много шумните и така порядъчно безплодни провинциални гени. А в същото време е вървял неотклонно по своя път. И когато говорим, че един художник върви неотклонно по своя път, непременно се сещаме за едно или друго от популярните кличета, но и така утвърдили са вече, станали хубава в кавички традиции. Само че тук става въпрос тъкмо за един изпълнен със смисъл житейски път. Защото тъкмо Тодор Еламов е човека, който продължи една плодотворна традиция, поставена от незабравимия Стефан Бъчваров. Една традиция, която превърна този град в град на художници и архитекти. Значи, бай Стефан Бъчваров наруи десетки художници, някои тях станаха знаменити. А следне, в лицето на Тодор Еламов, той имаше най-достойния продължител. И Тодор Еламов увеличи тази бройка с още десетки, значи неговите, аз доколкото, ако не ме лъжи паметта, неговите възпитаници, станали художници, са поне 30 души, а архитектите пък 100. Значи, по най-добрия начин действително продължи. И когато става дума за един смислен житейски път и една работа на художник, пък и на педагог, значи това според мен е достатъчно ясна и релефна, категорична така атестация. Но по-интересното и по-впечатляващото в случая е, че той не се задоволи, досуш пак както бай Стефан Бъчваров, с изявите си, така блестящите си изяви на педагог, а през цялото това време намираше начин да твори. При това да твори в много жанрове. Вие виждате как в тази ретроспектива има какво ли не. Като започнем от тази там прекрасна компилация с Венерите и стигнем до знаменитите му портрети. Казвам знаменитите му портрети, защото в национален план Тодор Еламов е известен тъкмо като един от майсторите, големите майстори на скулптурния портрет. И то портрети като професор Жечо Атанасов или професор Иван Славов или майстора или на Митко Щерев, те вече са така едно радостно събитие. Тук има и много ямболски познайци. Виждаме на Каню, на Дачко портрети, на Методи, Бог да го прости, този великолепен оперетен актьор. Виждаме и на така исторически личности, като Добри Войников и Макаренко портрети. И всеки от тях е типичен до толкова, доколкото отразява един характер, а и стилизиран в стилистиката на автора. Но когато говорим тук за стилизация, тя имаме предвид, че стилизациите на Тодор Еламов са много и безброй. Той е един търсещ художник, който не се задоволява с постигнато, колкото и впечатляващо е то. И ако човек погледне неговите малки пластики, например, вижда, че това е още една сфера, в която той така много плътно, много категорично изявява таланта си. И е удивително това, че наред с тази кавалетна скулптура, той може да изработи не по-малко впечатляващи такива пластики, като ето тези птици или тези природи в обем. И то да ги изработи тъй, че да впечатли не само нашата публика и нашите специалисти, но и капацитетите от далечен Китай. Той е един от малкото
не малкото, двама-трима български художници участвали на толкова авторитетен симпозиум на изкуството, като този в Китай. Ето тази, това е едно много малко копие на неговата работа Русалка, която е така доста по-внушителна като обем. Виждаме, че и обемите не прекършват така неговото вдъхновение, не могат да, така, да обхванат неговия талант, който освен всичко друго се изявява и като многообразен. Многообразен заради той, че се борави с различни материали. Значи, като почнем от гранита, който той дава със свещина, стигнем до металните форми, стигнем до дърворезбата и е впечатляващо и удивително това многообразие и тази, как да кажа, разгънатост, многоплановост на неговия талант. И аз, и ако тази изложба е впечатляваща и наистина знаменита, тя е знаменита стои, че ни показва художника не само и не толкова в цялото многообразие на творчеството му, но и в великолепието му. Защото не са търсеният единственото или най-важното. По-важното от търсенията са сполуките, които аз вярвам, че всеки непредупреден ще определи като безспор.